Сега, да си го кажем честно, едно от най-трудните неща е да спазвате калориен дефицит през зимата. Или поне за мен е така. Затова днес ви показвам какво ям в един мой зимен ден. Под 1200 калории. Топло, засищащо и без лишения. Започваме с ароматни тиквени палачинки. Моето малко удоволствие в студените дни. В една купа смесвам 150 грама брашно, 2 супени лъжици кафява захар, 2 чайни лъжици бак пулвер и тайната съставка една чайна лъжица Pumpkin Spice Mix, която придава страхотен аромат. Добавям и щипка сол и разбърквам. В друга купа смесвам 240 мл прясно мляко, 120 грама тиквено пюре, 2 супени лъжици разтопено масло и едно яйце. И разбърквам много добре. След това смесвам мокрите и сухите съставки и ги разбърквам с шпатула, без да прекалявам с бъркането. В тиган си разтопявам 20 грама масло. Използвам една четвърт чашка, за да станат еднакви палачинките. Обръщам ги, когато започна да се образуват балончета и готвя още 2-3 минути. Получават се около 10-12 палачинки и сме готови. Една порция от палачинките включва 3 палачинки и е около 300-350 калории в зависимост от размера. За обяд си правя бърза нахутена салата, свежа, засищаща и много лесна. Започвам като прецеждам 440 грама нахут от консерва и го слагам в купа. Обелвам една краставица и я нарязвам на малки купчета. Тя добавя свежест към салатата. След това нарязвам една втора червен лук на ситно и го добавя. Време е за дресинга. В едно бурканче смесвам 2 супени лъжици зехтин, 2 супени лъжици червен винен оцет, 2 супени лъжици лимонов сок и кората на половин лимон. Също така добавям 2 супени лъжици ситно нарязан пресен копър и 5-6 листа мента, също ситно нарязани. Сол и черен пипер. Затварям бурканчето и го разклащам много добре. Добавям към салатата 50 грама натрошено сирене, заливам с ароматния дресинг, разбърквам и обядът е готов. Рецептата е за 4 порции, като една порция е 300 калории. За вечеря кремообразна зимна супа. Точно такъв тип храна ми помага да издържам дефицита през зимата. Нарязвам един лук на ситно, наситнявам 3 скилитки чесън, една глава броколи на дребни цвечета, 2 големи моркова нарязани на малки купчета и 2 големи картофа също нарязани на малки купчета. Започвам като си нарязвам всичко предварително, така готвенето ми е по-спокойно. В тенджера добавям 10 грама масло и запържвам лукът за 3-4 минути. След което добавям морковите и запържвам за още 3-4 минути. Овкусявам с сол и черен пипер, добавям чесъна и разбърквам за 30 на секунди. Добавям картофите и 1 литър пилешки бульон. Изчаквам да заври и готвя под капак 10 минути. Добавям броколите, изчаквам да заври и отново готвя 10 минути под капак или докато картофите са готови. Междувременно в купа разбърквам 30 грама царевично нешесте с 200 мл прясно мляко. Когато зеленчуците са готови, добавям към супата разтвореното нешесте в мляко и 80 грама настърган пармезан. Разбърквам докато пармезанът се разтопи, покривам с капак и махам от огъня. Сервирам топла, идеална за студена зимна вечер. Вечерята отново е за 4 порции, а една порция супа е само 280 калории. Ако сте следяли внимателно нещата до тук или сте смятали, ще видите, че трите основни хранения, които ви показах, са 900 калории. Разбира се, не ви препоръчвам да ядете само тях, но така ви остава място за кафе с мляко, плод или някой малък десерт. Този тип менюта ми помага да съм в калориен дефицит през зимата, без да се чувствам прекалено ограничена.